Veep Security е компания с над 25 годишна история, свързана с услугите на сигурността, като покриваме всички основни аспекти на сигурността. Veep Security се занимава с физическа охрана, с транспорт и охрана на ценни пратки и товари, с охрана на мероприятия, с системи, изграждане на слаботокови системи и системи за сигурност, но основният акцент на компанията през последните години е нейното технологично развитие и разработването на продукти, свързани с използването на алгоритми на изкуствен интелект, така че да можем да дадем добавена стойност на нашите клиенти и да работим и разработваме високотехнологични продукти, които характерно за тях е, че ние и правиме изцяло кастомизирани за конкретните клиенти. VPA е високотехнологична система, която е базирана изцяло на алгоритми, свързани с изкуствен интелект и много добре обучени модели, които покриват 4 основни заплахи. Това са заплаха от въоръжен нападател или активен стрелец, заплаха от маскиран нарушител, в това число и специализирани маски, поведение на групи хора, възникване на сблъсъци и побои и разбира се, VPA има и изцяло хуманна функция, свързана с това да открие човек, който се подхлъзва, пада или нещо пада по някаква медицинска причина, така че да може да се окаже своевременна помощ. Системата, която използвахме за да подобрим нашата работа, всъщност се оказа в още един допълнителен служител на нашата дирекция, който на всичко отгоре беше и много коректен към работата си. Всъщност отговаряше винаги, точно на време, беше усмихнат, не усещахме напрежение в отношенията си с него и, както казвам, да работиш с изкуствен интелект понякога е удоволствие. Може би преди години щях да кажа, че за съжаление изкуственият интелект напредва, сега казвам точно обратното, за удоволствие изкуственият интелект напредва, обогатява се всеки един ден и аз съм абсолютно убеден, че едно от най-успешните и приложими места за изкуствен интелект ще бъдат точно структурите, които работят в обектите за сигурност, каквото е летище София. Сигурен съм, че изкуственият интелект ще има значимо място в бъдещето на авиационната сигурност. Целият този набор от услуги е включен в програмата на сигурността на летището, като тук добавям и една нова функция, която също така работи успешно. Това е детекция на пожари и насочване на вниманието на операторите към възникналата зона на пожара. Предвид спецификата на авиационната сигурност и на всяко едно летище, за установяване и намиране на забравени предмети и вещи в обществената част на терминала, така и евентуално за възможността да бъдем сигнализирани за наличието на ушек и дим и вероятност за възникване на някакъв пожар. Тоест това са два от основните елемента, които сме тествали и всъщност помогнаха за нашия по-добър производствен процес. Наистина беше хубаво, че можехме да работим съвместно, да ползваме един продукт, също време да допренесем за неговото надграждане и апгрейдване. Тоест всичко, което ние знаехме и разказахме на колегите от Veep Security, сме сигурни, че доведе до това да обучим детето ни и то да стане още по-гласовито, още по-красиво, още по-умно и още по-ценно за всички последствия. Тази система е много иновативна и тя не може да бъде заместена от конвенционалните системи. Те не могат да доведат до такова ниво на сигурност и до такива високи параметри на сигурността. Така че смятам, че тя вече е доста успешно интегрирана и работи добре за нас. Беше една интересна и приятна колаборация, която съм сигурен, че ще продължи и за в бъдеще. Желавам успех на хората, които всъщност допренесаха това чудесно произведение да се създаде и ние да имаме възможност да го ползваме.